Какво става, хора? Но съм в 112 и ще покажа как сега правите Viber. Първо, изтегляте Viber. Аз днеска си готово ще го инсталирах. За да може да покажа как да си го направите. Хайде! Така, готови сме. Продължаваме. И си въвеждате телефон. И ето, след което въвеждате си номери и натискате продължи и ни излизат контакти. Ето. Ще излизат един. И това беше от мен и ще ви покажа как да си направите Viber. Добре. Виждате сега по 112 и да надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре, коментирайте. Ще се видим, когато се видим.